Place it. Camera. Органични дървета за дома, здравейте. С вас разговаря Рея. Прекрасно изпълнение на Е-79, тази изгубена магистрала. Летящи, пълзящи, големи и малки. Елате всички, днес ще се жени. Ами големият взрив е дал началото на взаимодействията, такива каквито ги познаваме. Фотоните, тяхното субективно сега, включват моменти от най-дълбокото минало до моменти от най-крайното бъдеще. Едно и също сега. Тоест те в един миг възприемат началото и края на Вселената. Те живеят в един миг, в който преживяват цялата Вселена. Излиза, че времето не е тази абсолютна стойност, с която сме свикнали да работим. Времето тече, няма време и така нататък. Всъщност то може да бъде променено, може да бъде завъртано. Може да бъде променено. Може да бъде обръщано. Ами, спекулативен въпрос. Извинявайте, не желая да спекулирам. Дървете за дома, здравейте. С вас разговаря Рея. Моята работа е да ви дам необходимата ви информация, вашата да си платите кредита. Някога хората са правили това по двойки, докато не са открили, че е твърде опасно за здравето и психиката. Както на децата, така и на родителите. Науката вече отдавна знае колко вредни са родителите за децата. Разговаряте със служител 3689055. Моля, защо ще ме глобите? Вижте, човекът изглеждаше отчаян, просто реших да му помогна. Това си го спомням от учебника по гражданска отговорност. Дълг на всеки индивид от женски пол, така пишеше в учебника. Бях добра в училище и прилежна. Децата ги отглеждат и възпитават хора, обучени да възпитават и отглеждат деца. Аз съм обучена да отговарям на телефонни обаждания. Логично. Всички днес ще се жени, принцът на мишките и всички сте поканени, освен един. Когато бях толкова древен, колкото едно малко сиренце, аз скочих в окото на бурята и полетях отвъд седемте морета. Пътувал съм в косите на палечка и в лявата обувка на Синдбад. През остри скали и пиратски леговище от нищо не ме е страх. Само мой